Господин Девиджиев е майстор в занаята художествена обработка на дърво и дърворезба. Упражнява занаята дърворезба от 22 години, а от няколко години насам се занимава и с художествена обработка на дървото. Идеята да включи и художествената част в работата се появява, когато изработва първия си часовник, като го украсява с мотиви на шевица. Сега рисува шевици върху други свои творби. Дърворезбата е художествена обработка на дървесината чрез изрязване, резбоване на различни декоративни мотиви и изображения. Дърворезбата е един от най-старите занаяти в България. Тук майсторът влага душата си в парче дърво. Проявление художествената дърворезба намира както в църковната архитектура и вътрешното оформление, така и в бита. Резбовани тавани, мебели, съндъци, дървена посуда, часовници, подложки, сувенири и много други. В работилницата на майсторът Костадин Девиджиев в Пловдив могат да се видят красивите му творби. Тя се намира на улицата на занаятите, възстановена и стопанисвана от регионална занаятчийска камара Пловдив.